Чакай. 10. О, леле. Само нищо. Как тръгне, аз и те бях. Това е много. Хубав ли? Да, хубав. Че да. Че съм. Виж таклата как се вижда. Оле, чикоче. Зато помня. Чакай се, изчакаме отгоре малко да огледаме. 9. Това не ме хареса. Уха! Погледни тук, бе. Чакай. Там, където малко... Турна. Оле. Тук да го пусна ли това? Да, бе, за това. Що замина на това? Чакай, нещо. Да не потегли на надолу. Спри се. Оле, няма не чаш да го... Трябва светя. Ела да видим. Не, чакай. Не. Докато... Следи. Боже мой, тук никой не съм видал. Много ме е страх. Оле! Хотел, Балкан, прочитано го. Много страх, нещо ме накара. Чакай, трябва да слезем, трябва да дойде. Идва, насам. Олеле, това е много страх. Гледай, чакай. Матиас, стой, стави. Тръгна. То се работи тук. Тук. Бързо отваряй. Оле. Ти как се лопна. Оле, хвана машубето. Много ли бърз? Да, бързо, той е бързо. Не. Почна ли си чак, че аз не се качвам? Ама трябва да дойдем и друг път, много е хубаво. Видяхме покрити на хотела. Балкан. Да, ти не ги ли видя? Балкан. Видях ги спокойно. Ай, тук сега ме страх вече не бъде. О, да. Бързо махай се да не потегли. Няма да потигайте, спокойно. Чакай. Спокойно, сме станахме отгоре. Ей, го бе. Не бе, чакай. Видяхме покрити на...